Христо Янев е първият треньор, който ще чуем след днешната среща. Неговият тим постигна изразителен успех и е в ролята на сериозен фаворит преди реванша в Бургас. Споделяте ли това мнение, господин Янев? Абсолютно. Днеска момчета се справиха много добре. Показахме добър футбол, създавахме много ситуации за гол, вкарахме 3 гола, което е похвално. Какво бе в основата на успеха според вас? Добрата работа на момчета. Излезнаха, доста така сериозно подходяха към това, което ни предстои. Показаха според мен добър футбол и се насладиха на така добрите условия, които ни предлага Стоян Фович. Радва ли ви, че в толкова важен момент Нефтохимик показва наистина добра игра, показва желание и воля за оцеляване? Всички знаят, че ситуацията в клуба не е лесна и може би дори напрегната. Ако нямаме желание да оцелеме, няма смисъл да излезем и да играем. Това е в основата на всичко. Повтарям се в някои ваши така интервюта, казвам, че отбора има желание да оставим, правим всичко възможно с всички ресурси и средства, които имаме, да се задържим в първа лига и каквото зависи от нас, ще се опитаме да го направим. Среща ви донесе доста положителни емоции, но пък представа ви в Нефтохимик в последните седмици сякаш ви носи повече негативни. Така ли? Напротив, видях много неща, научих много неща, взех си много поуки. Смея твърде, че грешките, които допускаме, ни дават така основание за по-нататъчна добра работа. Надявам се тази победа да е допълнителен стимул за отбора, за града, за хората, които обичат клуба Нефтохимик, които искат да го възродят и да го върнат в място и позиция, на която всеки един в града би се гордял от това нещо. Използвам случая да поздравя кмета на града, който днеска има юбилей. Поздравяваме го с тази победа, да но се радва истински. Отговаря ли на истината информацията, че тази седмица сте подал отново оставка? Това е тема, която вече експонираме и няма какво да коментираме. Аз съм се разбрал с ръководството, ще остана до края на тези баражи, които играеме. И оттам нататък те вече имат правото да търсят треньор, който ще отговаря на тяхните критерии и на всичко, което те имат като така планове за бъдеще с отбора. Тоест, не отричате тази информация? Тоест, казвам ви това, което сме направили. Аз съм се разбрал с тях, подал съм необходимите документи и искам да бъда достатъчно коректен с клуба Нефтохимик, за да може той да има достатъчно време да реагира и да се подготви за това, което предстои. След силното начало на пролетния полусезон, след това, което показва отбора сега, има ли разочарование във вас за това, че бъдещето пред Нефтохимик е наясно на фона на едни, бих казал, стабилни игри на терена? Смея да твърдя, че през 2017 играем добър футбол. Показахме срещу доста класни противници неща, които се харесаха на бургаската публика. Видяхме, че стадиона започна да се пълни, започнахме да получаваме подкрепата, от която имахме нужда. Оттам нататък трябва всеки сам за себе си да разгледа наистина визията, плановете и това, което иска в бъдеще, за да може да се случи така, че Нефтохимик да бъде сериозен отбор в А-група. Време ли е да кажете в крайна сметка какво вас ви разочарова, какво ви потикна да напуснете след края на сезона? Нещата, които си говорим в клуба, в семейството на речно Нефтохимик, да се останат вътре. Бил съм достатъчно коректен, достатъчно прям, никога не съм криел това, което мисля. И мисля, че за мен това е правилният начин да се случат нещата в българския футбол. Добре, успех ви пожелавам тук нататък. Благодаря. Това бе Христо Янев, старши треньор на Нефтохимик, коректен към ръководство на Бургазли и щастлив след победата с 3-1 срещу Монтана.